أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Скъпи брати и сестри, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. И скажем подобаващо слава към Аллаха за вечер, Господаря на световете, онзи, който се окачествява в Корани Керим с най-прекрасните имена и най-съвършените качества, който казва «Лиллахи ласмаул хусна фадуху биха». Аллах притежава най-прекрасните имена и го зовете чрез тях. Слава на Аллах, който е всезнаещият, всечуващият, знаещият онова, което се таи в нашите гърди, онзи, който се нарича в Корана Ер-Раки, наблюдателят. Саляту салям за любимият ни пратеник Мухаммад ибн Абдуллах салаллаху алейхи ва алейхи ва асхабихи аджмаин. Скъпи брати и сестри, несъмнено сме свидетели днес както по селата, така и по градовете, така и в целия свят, престъпленията се нижат едно след друго. Въпреки големите наблюдения, камери, охрани, полиция, ние четем и слушаме на всяка минута става престъпление. И от тук хората се задават въпрос, каква е причината да се извършват толкова много престъпления по целия свят. Въпреки големия контрол и наблюдение, те не спират. Ако не мисулманите няма отговор, то исляма ни дава точен и ясен отговор. Когато липсва иман в хората, когато липсва чувство за самоконтрол и чувство, че Аллах Азза ва Джал те наблюдава теб лично, тогава идват и големите бети. Тогава идват престъпленията. Тогава идва всичко това, за което четеме и слушаме всеки ден. Затова тази вечер, с позволението на Аллах Азза ва Джал, искам да се спра от едно качество, което качество имаме остра нужда от него. А именно муракабе, наблюдение. Муракабе в арабски език означава наблюдение и контрол. Но муракабе в терминологията, в исляма означава, учените казват, или мулекалби бикурби рабби, знание на сърцето за близостта на Създателя. Затова, когато няма иман и когато няма муракабе, ще видим всичко това, което днеска се върши по земята, без страх, без притеснение, без срам. Един от големите учени от Табиин, Малик ибн Динар, рахимахуллах, казва веднъж, отидох при един ковач. Откарах му старо желязо и исках от него да ми направи нови неща. Тогава казва, той взе желязото и го вкара в пещта. Нагря огъня, огъня стана много червен. Желязото стана и той червено. И стигна до степен, че след това може да се работи и да се прави във форми, в които желая клиента. Казва Малик ибн Динар, както гледах ковачът, когато желязото стана много нагорещено, вече червено,
хвана го с голи ръце, изкара го от огъня и започна да го работи. Тогава, казва, аз се очудих. Защо? Защото всички ние, когато днеска пипнем печката, която е дигна 50-60 градуса, изгаряме нашата ръка. Но там несъмнено градусите са много повече, след като желязото е станало червено. Мали екип до Динар се очуди и казва, несъмнено с теб има нещо. Ще ме известиш. Той казва, Илейки Анни, пази се от мен. Казва, не, няма да се тръгна от тук, докато ти не ми кажеш какво става с теб. Това е необичайно човек да хваща желязо на горещено с ръката и да го обработва. Тогава той каза, аз ще ти кажа, обаче ми обещай, че няма да казваш на никой, докато аз ти разреша. Казва, обещавам. Този ковач казва, живее в едно село, в което село имах съсед, комшия, който беше вярващ човек, неговата съпруга също беше вярваща. Един ден му се наложи да пътува и каза, ще те помоля да наглеждаш моето семейство, ето ти пари, ако имат нужда от нещо, купувай. И всеки ден малък ибно Динар отива, тропа на вратата, вратата се отваря и казва, искаме хляб, вода, сол, еди какво си. Той отива, купува, оставя до вратата, тропа и се тръгва. Ден, два, три, пет, един ден казва, ковачът, отидох, пак да взема поръчките. И вратата беше леко открехната. Казва, аз надникнах и какво да видя. Видях вътре жена красива, която жена не бях виждал през живота си. И направо сърцето ме заболя. И няма как да не е така, след като този поглед има ответния удар, а именно отровна шейтанска стрела, която попада право в сърцето. Затова казва Аллах Азза ва Джал, «Уакулли мукминина йаргудду мин абсарихим» и кажи на вярващите мюсюлмани да свеждат своите погледи. Защото често пъти заради поглед човек стига до зина. Казват учените, най-успешната форма от човек да опази половите си органи от харам е кога? Когато успее да опази своето зрение. Затова и пратеника салалаху алейхи ва салям, когато беше попитан от един от сахабите некъра, който казва, попитах пратеника салалаху алейхи ва салям за случайния поглед, казва, фе емерани, казва, заповяда ми да отклоня своя поглед, да не гледам там, където Аллах е забранил. Друго предание казва Мухаммад салалаху алейхи ва салям на Али, на неговия зет, казва, е Али, не следвай поглед след поглед, наистина за тебе е първият и не е за теб вторият. Тоест първият поглед, когато човек погледне към чужда жена, това е поглед, който Аллах го извинява, случайния поглед. Обаче вторият поглед казва, той е вече с умисъл и затова не ти е разрешено да гледаш. Казва ковача, пленен от красотата на тази жена, аз влезнах и затворих вратата. Тя започна да се дърпа, да крещи, видя, че няма да се справи с мен и разбра, че след Аллах нищо няма друго да й помогне, освен някаква хитрина. Защо? Защото тя беше мюсюлманка, беше праведна, беше вярваща. И казва, последвай ме. И от стая в стая, казва, обаче стигнахме до една малка стая, тогава тя каза, заключи вратата. Казва, аз заключи вратата. Затвори прозорците, затворих прозорците, спусни завесите, спуснах завесите и казва, аз вече въодушевен, викам, остана ли някаква врата? Тя казва, остана още една, ако успееш да затвориш и нея, прави с мен каквото желаеш. Тогава той в бързината казва, коя? Казва, вратата между нас и Аллах. Ако успееш да затвориш тази врата, Аллах да не навижда, тогава прави с мен каквото пожелаеш. От този момент тези думи на тази праведна жена покосиха сърцето и страстите на този ковач.
Той веднага осъзна своята грешка, упомни се и веднага почувства съжаление, разкаяние. Страхът от Аллах го накара този човек да се спре от харама. Каза пратеника салалаху алейхи ва селям: ля язни зани хина язни ва хуа мумин. Няма момент, когато вярващият да прави зина и той да е вярващ. Учените казват, в такъв момент имана излиза като облак и стои над неговото тяло. И когато приключи с този отвратителен акт, имана се връща отново. От тук си задаваме въпроса, ако мелекет на смъртта влезе в този момент и ти вземе душата и имана е над теб, какво става? Несъмнено, този човек ще бъде подложен на огромно наказание. Казва Аллах Азза ва Джал: инна аллазина таккау иза масахум таифу мин аш-шайтани тазаккару фа иза хум мубсирун. Казва, и когато натрапчиво видение от шайтана засегне онези, които се боят вярващите, те се упомнят. По същия начин ковачът, когато му беше споменато бой се от Аллах, той се упомни. Обърна се към тази жена и каза: не се притеснявай, аз няма да ти навредя, обаче виждам, че ти си вярваща, виждам, че ти си праведна, искам да направиш дуа за мен. Тогава тя вдига ръцете и казва: моля се на Аллах да те опази от огъня и на дюнята и на ахирета. И казва ковача на мали кипно динар: що се отнася до земният огън, това е което виждаш, той не ме гори, поради дуата на тази праведна жена. И се надяваме на ахирета тази дуа да ме стигне. Виждаме, скъпи братя, как иманът и чувството за страх и отговорност към Аллах може да ти избави от наказанието и в земния живот, и в ахирета. Всеки един човек греши. И няма как да не е така, след като Мухаммад салалаху алейхи ва селям казва: всеки един Адемов син извършва грехове, но най-достойните грешници са онези, които най-бързо се покаяват. Следователно, отказаното до тук разбираме, че човек, знаейки, че Аллах го наблюдава, ще спести много от неговите грехове. Казва Аллах Тааля: وَكُلَّ سَغِيرٍ وَكُلُّ سَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَتِرٍ. Казва, и всяко едно дело, било то малко или голямо, какво бива записвано. Затова на съдния ден Аллах Азза ва Джал описва момент на престъпниците, когато ще бъдат в уплах. Казва: وَأُودِيَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ. Казва, и когато бъде поставена книгата с делата, тогава престъпниците ще ги видиш в уплах, поради това, в което се намират. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. Ще кажат: горко ни на нас, каква е тази книга, да не пропуска нито малък грех, нито малко дело, нито голямо, и без да го е записала. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. И ще намерят всичко, което са вършили, ще го намерят пред тях, и казват: твой господар не огнетява никого. Тоест на съдния ден всяко едно дело на човека ще бъде показано. Затова един от големите учени Фудейл ибн Ияд казва: отърсете се от малките грехове пред Аллах преди големите. Защото често пъти човек се успокоява и казва: алхамдулилях, аз не върша големи грехове, не върша зина, не върша това, не върша онова, обаче не отдава значение на малките и ги върши. И малък грех след малък, както малко камъче, още малко, прави планина. Затова е пратеника салалаху алейхи ва селям казва: предпазвайте се много от пренебрегването на малките грехове. Наистина те се струпват върху човека, върху раба, докато го погубят. Същия този Фудейл ибн Ияд казва: не поглеждай към нищожеството на греха. Да казваш: този грех е малък, няма проблем.
Казва, обаче погледни към величието на онзи, към който грешиш. Ако човек спази тази форма, ще се предпази много от греховете. Не да казваш греха малка, да казваш спрямо кой е грешен, спрямо Аллах Азелджел, най-великият. И това възпира човек от този грех. Затова някои учени казват, всеки грех, който се извършва спрямо Аллах, е голям грех. Учените от Дехни Сунна казват, че греховете се делят на малки и на големи. Казва Аллах Азелджел в хадис Кудси, Я ибади, иннама хия амалюкум. Ей, мои раби, наистина това са вашите дела. Запазя ги на вас и сега ви ги излагам. Съдния ден. Аллах ги е запазил и сега ви ги показвам. Казва и който намери добро в тези дела, нека да прославя Аллах. Който намери зло, казва да не порицава освен себе си. Тоест, греховете, които си върши от ти, ще си бъдат от самия теб. Няма да казваш на съдния ден, това е заради Аллах или това е заради еди кой си. Казва Аллах Тааля, Ехсаху Аллаху ва несуху. Казва Аллах ги запомни, докато те ги забравиха. Тоест, ако човек се опита да си спомни преди 5 дена какво е ял, какви дела е вършил, ще си спомни някой други е забравил. Ако се върне един месец назад, всичко е забравил. Ако се върне една година назад, нищо не помни, освен нещо, което го свързва с събития. За разлика от меликетата, които са упълномощени да записват делата Кирамен, Кеатибин, праведните писари, от пълнолетието на човек до неговата смърт, те не се разделят от него. Всяко едно дело, добро или лошо, те го записват. Всяко едно слово, добро или лошо, те го записват. Всичко. И на съдния ден ти се отваря книгата, чети сега книгата. Затова казва Аллах Азелджел, ванухриджу ляху яумел киямети китабен елькаху меншура. И на съдния ден, на кайметския ден, ще му изкараме на него книга, отворена, и ще му се каже икра китабен, чети своята книга. Лакефа би нефсике алейке хасиба. И твоята душа е достатъчна ти да си направиш равносметка. Затова един от големите учени раби Ибн Хузейна, разбирайки този миг, този момент, всяка сутрин, когато се събудише, обръща си и казва, ей, Аллахове мелекета, пишете. И почва Субхан Аллах, Алхамдулилля, Ля Илях Илля Аллах, Аллаху Акбар. Защо? Защото знае, че мелекетата записват всяко една дума, излезна от неговата уста. Следователно, след като знаем, че мелекетата записват нашите души, ние трябва да си правим равносметка. Равносметка за деня, равносметка за седмицата, равносметка за месеца. Защо? Защото казва Хазрети Омар, Хасибу енфусеку, каблето хасибу. Казва, правете си равносметка на душите, преди да ви бъде направена такава. Уазино амалеку, каблето тузено. Казва, и си примервайте делата, преди да бъдат теглени. Защо? Казва, елиоме амен биля хисаб, лагарен хисаб биля амен. Казва, днеска имате възможност да вършите дела, без никой да ви търси равносметка. Но утре на съдния ден ще ви се търси равносметка, без да имате възможност да вършите праведни дела. Затова и сахабите винаги казваха на тяхните ученици на Табиин, казва наистина, вие вършите грехове, които ги смятате като косъм в ухото, много малки. Казва, ние по времето на пратеника салалаху алейхи ва салям ги смятахме за пагубни. С това Фудейл ибн Ияд, отново ще се върнем в неговите думи, казва, на съдния ден ще се избави онзи, който си прави равносметка, както равносметката на скъперника. Онзи човек, който бахили на скъперника, как си прави тук на земята равносметка, има 2 или 3 лева, иска да изкара седмицата, дори и повече. Всяка стотинка е преценява. Казва Фудейл ибн Ияд, на съдния ден
онзи, който си е правил такава равносметка на делата, неговата равносметка ще бъде много лесна. И обратно, който не си е правил равносметка на земята, на ахирета ще му бъде много трудна. Абдулах ибн Абас ради Аллаху ан казва: уплахът има по-голям грех пред Аллах, отколкото грехът дошъл в последствие. Тоест, казва, онзи грех, когато го извършваш, ти стоиш, искаш да го извършиш, обаче някой влиза случайно и ти се възпираш. Казва, този уплах е по-огромен като грех пред Аллах, отколкото самия грех. Защо? Защото ти се притесняваш от този човек да не те види, затова спираш с греха. В същото време не се притесняваш от Аллах. Затова Абдулах ибн Абас, тълкувайки аята «Лама ля кум ля терджуна ли ляхи лакара», казва, какво ви става, да не оценявате Аллах с истинското му величие. В другия казва Аллах Азза ва Джал: «Лама кадиру Аллаха хакка кадрихи». Не оцениха те Аллах с истинската му сила. «Инна Аллаха ля кавиюн азиз». Наистина Аллах тяле всесилен, велик. Един човек, когато или младеж остане насаме, може да говори неща, които са харам, които не иска никой да го чува. И в същия момент влезе майка му или баща му или брат му случайно, той веднага сменя словата от лоши към добри, дори може да почне да чете и Коран. Защо? Защото се притеснява от тези хора. В същото време не се притеснява от Аллах Азза ва Джал. Аллах е онзи, който обхваща със своето знание всяко едно нещо. Когато ние знаем истински за имената и качествата на Аллах, Аллах Азза ва Джал ел Алим, се знаеш, всичко знае. Ер Ракиб, наблюдаващия. Ес Семия, всечуващия. Ние днес чуваме тук, на 100 на 200 метра, нашият слух е ограничен. Аллах Азза ва Джал чува всичките творения наведнъж, без значение дали говорят тихо или на висок глас. Селбан, един от сахабите, ради Аллаху анху, казва: чух пратеника Мухаммед алейхи салату ва салям да казва: на съдния ден ще дойдат хора с планини от сева. И Аллах тяле ще ги стори хеба менфура. Ще ги стори на пух и прах. Тогава Селбан се обърна и казва: я Расулуллах, опиши тези хора, за да знаем какви са, да не бъдем ние от тях. Казва: ей Селбан, не са ли те от вашата кръв, не са ли те от вашето племе, не са ли те ваши брати, дори стават и кланят нощен намаз, както вие ставате. Казва: Расулуллах, коя е тогава причината? Хора стават на нощен намаз, на съдния ден идват с планини от завал. Каква е причината? Казвам, братя, сега Аллах, колеги, да седнем, когато останат насаме с забравите на Аллах, интеха куха, те ги извършват. Тоест, пред хората е китис, светец, а насаме е божеството от Иблис. Това е причината. Затова, когато ние имаме нужда от силна вяра, истинска вяра, да разберем стойността на вярата, когато разберем боязната или мурака, което казахме, определението за муракаба, тези прекрасни думи, знание на сърцето за близостта на Създателя. Следователно казва Аллах Азза ва Джал: нахну акрабу илейхи мин хабли лварид. Ние сме по-близко до човека, отколкото са вените, в които тече кръвта. Тогава в друг ред казва: я яму сирра ва ахва. Казва Аллах Азза ва Джал: знае сир. Сир, т.е. диалог между двама, които се говори тихичко. Седнат и започнат да се шушукат. Аллах Азза ва Джал знае този разговор. Чувам. Ва ехва, дори изкритото това, което хората таят в своите гърди. Затова, когато говориш, спомни си, че Аллах те чува. Когато вършиш някакви дела, спомни си, че Аллах Азза ва Джал те гледа. Дори когато мислиш нещо, Аллах го знае. Затова и на съдния ден казва Аллах Азза ва Джал, описвайки съдния ден, казва:
Ефеля ялям уиза буксира ма фил кубур, ва хусиля ма фил судур, инна раббахум бихим йоумин изилля хабир. Сура Уаль-Адият. Казва, внимание, знаят, когато бъдат разтворени гробовете и бъде изкарано всичко в всичко от гърдите, наистина, техният господар в този ден е хабир, светущ, знае всичко. Мелекетата записват нашите дела и слова, външните. Те не знаят какво се дей в нашите гърди. Нашият дед не го знае никой друг, освен онзи, който се твори сърцето. Аллах Азаоджи. И затова на съдния ден ще бъдат показани наетите на хората. Затова, скъпи братя, ако имаме чувство за отговорност, ще спестим много от нашите грехове. Ще се поправим с добрини. Когато сме извършили някаква злина, бързо трябва да се покаяваме и да върши добрина. Казва Аллах Тааля, инна аль-хасанат юзхибна сайиат. Казва, наистина добрините премахват злините. Лазалики зикра и закирин. И това е напомнене за тези, които искат да се упомнят. Абдулах ибн Хузафа, един от достойните сахаби, който беше младеж, в разцвета на своята младост. По времето на Омар ибн Хатаб беше изпратен с група войници на похоп към земите на Византия, днешна Палестина, Сирия и Йордания. Там бяха пленени цялата група. Тогава кайсър, или който беше император на византийците, беше слушал вече, че е излезнал новият пророк, беше слушал за вярата на неговите другари, на сахаба, за тяхната преданост, за техният еманет, за тяхната богобоязан към Аллах и казва, доведете ми някой от тях. Тогава те хванаха Абдулах ибн Хузафа и го откараха при кайсъра. Той искаше да изпита неговата вяра и искаше да разбере дали аджаба отговарят на думите, които той е чувал за сахабите. Отива при него и казва, Тенесър, приеми моята религия. Абдулах ибн Хузафа казва, в никакъв случай. И той започва с тактиките на шейтана. Първо с изкушения, с пари и власт. Казва, приеми моята религия, ще ти дам половината царство. Казва, в никакъв случай. Казва, приеми моята религия